Страната ни продължава да заема първо място в Европа по смъртност от болести, засягащи органите на кръвообращението. У нас всяка година умират средно по 700 души от инсулт, исхемична болест на сърцето и инфаркт. Данните показват още, че смъртността от сърдечни заболявания е най-висока сред младите хора. Проблема основният е, че населението трябва да се просвещава, защото ние губим много и млади хора. Между 35 и 65 най-често загиват и смъртността е най-висока от инфаркт. След това повече страдат от болки, но не умират така, както младите хора. Факторите, които спомагат инфаркта при младите хора да има фатален изход, са неправилното хранене, цигарите и алкохолът. В много от случаите до усложнения при сърдечни заболявания се стига след комбинация от тези фактори. Но като най-честа причина за сърдечните заболявания е посочван ежедневният стрес. Стресът вече е допълнителният фактор. Ако пък и той дойде и не може да се избегне, а това наистина не може да се избегне стреса, защото аз си го изживявам, всеки от нас, но трябва да се намери форма да се овладява. Но ако той се комбинира с цигари, с задебеляване, и с лоша храна и с алкохол, тогава е много лошо. За разлика от нашата страна, в Съединените щати чрез информационни програми са намалили смъртните случаи от сърдечни заболявания почти 7 пъти. В нашата страна обаче подобни програми все още няма. Според професор Чирков, за да имаме по-добро здравеопазване, е нужна реформа на системата. Да функционира перфектно и то на високо ниво, да има медицинско обслужване, пациента не трябва да плаща нищо, а той трябва да бъде само осигурен. И да не мисли като при браснар, като че ли отива, трябва да има пари, да си плати там допълнително на лекаря. Такова нещо трябва да изчезне. Едновременно с това трябва да се подобри и заплащането на здравните работници, допълни